Здравейте, момичета! В днешното видео реших да споделя с вас две техники, които биха ви помогнали да подобрите състоянието ето тук в тази зона на маларните турбички. Причина за тяхното образуване могат да бъдат слаби мускули в тази зона, може да бъде гравитационна птоза и също така може да бъде задържане на течност. Така че използвайте тези две техники, които ще ви дам, но за да постигнете истински и максимален резултат, то е нужно да работите комплексно и нека да го направим заедно. Първата техника, която искам да ви покажа, е поставяте ето така на ножичка на орбиталната кост, двата пръста и започвате с пръстите на другата ръка да обработвате зоната. И правите кръгови движения, като минавате през цялата тази зона. Така, втората техника, която е добре да направите, за да отведете лимфоотока, е ето това. Ще направим 3 повторения. Просто минаваме много нежно, като лапичка на котка. Си го представям, аз винаги си го представям по този начин, сякаш котка ме докосва. И от тук даваме път на лимфата покрай ушите и надолу. Както казах, за да постигаме добри резултати обаче, е нужно да работим с цялото лице, дори с тялото. Преди да го направите, е нужно да направите лимфен дренаж на тялото, да освободите пътя на лимфата, от апоневрозата. Може да направите масаж на дъвкателният мускул, защото той също спира лимфоотока, ако е блокиран. И вече, ако имате прегърбване и изнесена глава напред, в смисъл неправилна стойка, то тогава резултатите няма да дойдат бързо, докато главата не се върне на място и докато не оправите стойката, защото това пречи на лимфоотока. И така, ако видеото е било полезно за вас, може да го споделите със свои близки и приятели, може да ме последвате в страницата, ако гледате видеото в YouTube канала. Абонирайте се, напълно безплатно е. В YouTube канала Beauty Academy може да намерите повече от 188 видеоурока на най-различна тема. В смисъл, всичко е свързано с красота и подмладяване, но има видеа за различните зони в лицето. Желая ви прекрасен петък и до скоро! Чао!